Везни обхваща периода от 23 септември до 22 октомври. Планета управител Венера. Езотеричен управител Уран. Владение диафрагмата и бъбреците. Ключови думи: хармония, красота, равновесие, финес, грация, чар, социално чувство, безпристрастен, непредубеден, дипломатичен, роден за брак и партньорство. Отрицателните прояви са колеблив, нерешителен, повърхностен, епикуреец, избягва неприятностите, търси лекото в живота, зависим от другите, влияе се, създава връзки на лична облага. Везни е кардинален въздушен знак. Глифтът на знака е двоен, както на всички въздушни знаци. Горната линия е извита, тя представлява небесния свод. Долната е линията на хоризонта, наземната реалност, равновесие между двата свята. Везни са границата между двата свята и в човешкото тяло. Глифтът представлява диафрагмата, отделяща коремната кухина, в която се намират храносмилателните, делителните и размножителните органи. Знакът Везни проявява своето качество кардиналност в две основни области: човешките взаимоотношения и изкуството. В първата област внася красота, справедливост и хармония в обществените и личните взаимоотношения. Във втората внася необходимото вдъхновение, за да се претвори красотата на по-висшите светове в живота. Хората под този знак са известни с това, че трудно вземат решение. Това е естествено, защото взетото решение вече е наклонило везната в едната посока, а те биха желали винаги да стои открита и друга възможност. Колебливостта им ги прави по-подходящи за работа в екип. Тогава Везни могат да дадат необходимата обективна преценка, да създадат хармонична атмосфера и да поддържат добрия тон, докато някой друг провежда неотклонно импулса напред. Това не значи, че те са склонни да вземат подчинена позиция. Везни изразяват природата си най-добре там, където съществуват условия за равнопоставеност, толерантност и почтени взаимоотношения. В противен случай те се отдръпват. В взаимоотношенията си са много лоялни. След като вече са признали някого за свой партньор, независимо дали в брака или като съдружник, те са му верни и раздялата за тях е много болезнена. Тогава имат чувството, че остават без едната си половина. Дори когато имат затормозяващи връзки, се колебаят много преди да скъсат и обикновено потикът идева от някого отвън. Ако човек под знака на Везни реши да сложи край на една връзка, той ще го направи така, че другият да поеме инициативата. Партньорството е в същността на този знак. Аз и ти образуваме целият свят. Везни биха били дълбоко нещастни и неуверени да действат сами, без съдружник, партньор или другар. Имат изразено естетическо чувство. Изкуството силно ги привлича, ако не като поле на изява, то поне като хоби. Те търсят красивото навсякъде. Признанието им е да внасят красота във всички сфери на живота. Везни са знак за равновесието. Хората от този зодиакален знак са родени дипломати, понеже успяват да видят всяка ситуация от двете страни и се стремят да я балансират. Едно от най-хубавите качества на знака е, че превръща живота в изкуство. Венера е управител на този знак, на красотата и хармонията, но тук тя проявява качествата, характерни за Афродита на всички народи и универсалния закон за хармоничните взаимоотношения. Красотата изпълва физическия свят, но тя се ражда в божествения свят. Везни прехвърлят моста между двата свята. Физическа характеристика. Родените под знака Везни са едни от най-красивите човешки същества или поне най-чаровните. Фигурата е много
пропорционална, със среден към висок ръст. Мъжете имат типичната V-образна форма на тялото с широки изправени рамене. При тях се наблюдава финес и изящество в фигурата, движенията и облеклото. Някои са много суетни. Жените са чаровни, създават добре чара си и го използват. Косите им почти винаги са дълги, освен ако Уран не е много силен в рождената карта. Чертите на лицето са правилни и съразмерни. Кожата е гладка и хубава. Везни се радват на добро здраве. Слабото им място са бъбреците. Поле за реализация. Везни проявяват добре същността си в социалната сфера и изкуството. Все пак, като че ли в настоящата епоха е по-важно функцията им на хора, които могат да внесат баланс, да дадат обективна преценка и да посочат разумен изход от всяка ситуация. Дипломация, консултантска дейност, работа в социални служби, в отдели за преговори и връзки в обществеността, в сферата на рекламата, дизайна и културата. Везни разкриват на останалите знаци изкуството на правилните и хармонични взаимоотношения.